И здравейте хора, в днешното видео ще направим клип, само че кратък клип, в смисъл шортс. И може да се видите с двата ни канала, Наско Gaming и Minecraft Team. И исках да видя от приятеля ми Optimus Venom как го прави. И аз искам да върнах се назад да искам. Тук има агресивно, така че виждаме старите версии такива зайчета. Оп, не. Стой да умра. Какво е това? Хора! Намерих вилидж! Това е нереално! Хора, намерих вилидж. Точно за колко минути? Хора. Аз казах, че за 2 минути ще намеря. Аз намерих точно. Не, аз казах от 9 за 3. И сега 2.